Ето отзад е голям хотел с голяма площ. Има някаква детска площадка, няма хора да се играе. Тук е спалнята на Атина и Антони. Отсреща се вижда и нашата спалня. Ето колата на Атина. Това е нашето. 10 години спи. Което 10 години не е ползвано. Няма говоря разни глупости. Не говоря. Тати говори разни глупости. Смешно. Ето, какво е паднало? Тук е паднало завесата от вятъра. Я иди и затвори тези прозорци. Как? Хайде, аз ще ги затворя. Ги затворя. Паднало е завесата, даже май изчупила някаква чаша. Ето тук си има хладилник, печка, мивка, прибори, посуда. Нарича се селф-кейтеринг. Хората, които си идват, си носят храна и си ядат сами. Камина. Отвън има барбекю. Не мога да го затворя. Аз ще го затворя. И ето и гледката, страхотна. Наистина страхотна. Ето баня. С тоалетна. Вана. Ето и нашата спалня Сема. От нас. Що? Така. Що така? Кажи ми що?